Както казвам винаги, ЦСКА е на снимка да ги видиш, искам да ги бия. Бий, за да те уважава. Ей, кока, виж какъв грозник, свипа си Ален Делон. Ужас. Нямам познат резултат скоро. Кока, та. Здравейте, приятели! Отново се виждаме. Нови два мача в програмата. Левски и Локо Пловдив. Мисля, че две мнения не би трябвало да има. Само трябва да видим каква ще бъде разликата в головете в този матч. Значи, Левски играха много неорганизирано в защита, фаза защита и в средата на терена. Много грешки индивидуални, оттам дойдоха и опасностите пред тяхната врата. Но пък смятам, че ще си вземат бележка за този матч, тъй като вече след всеки изигран матч се доближавам Левски до титлата, която доста дълго е чакана. Така че смятам, че в този матч ще минимализират грешките и резултатът ще бъде 3-0 за Левски. Следващия матч, пак за купата на Англия, Уест Хем Брентфорд. Там знаем, в Брентфорд играе Игор Тиаго, който е в страхотна форма. И не се съмнявам, мисля, че и в този матч ще отбележи гол или голове. Предвиждам резултат в редовното време 2-2. За днес до тук, приятели. Утре пак за Хапи Кокала.